И коста, хора, аз съм Бехчет и виждате предното видео в моя канал. Днес има пак опенинг на на FC Mobile и виждате, че има нов евент и какъвто е нов евент е The World's Game. Означава световна игра, и има супер футболисти като Пуйо, Ван Песи, Касемино, Пересич и Бононо, Боно, извинявам се. И в другия пак има Ривалдо, Маркес, Черки, Невес и Косанов. Дет си е стабилна карта, има 145, това е много хубаво. И днес ще пробваме да ги пакнем и всъщност, ако се чудете, взех ли си от League Exchange, но не взех. Взех Rank Point и драфтой. Два драфта. Има Шнайдер. Шнайдер ме кефи, но е слабо варал и не ми влиза на отбора и влизаме в клуб и виждаме отбора ни, дет има нови попълнения като Олизе, Кохле, Доку и Морин, ако не се лъжа. И да, завърнах се в FC Mobile и си подобрих отбора. Виждате, че нови попълнения и взех така ли иначе Олизе и е солиден. Струва си шардовете, дет го дах и го взех и този видео ще претоминем за жалост и виждате, че излезна Луис Фиго 120 overall и виждате, че в пак е лист, там ти дава first time free и second time free и после ги вземаш и почваме, хора, с пак опенинга и влизаме първи пак и виждате, че остана 16 и драфта и ако се падни Ван Песи страхотен. Има и виждате, че са излезнали това Плейстайлс и е готино, не лошо и виж като ляво крило и влизаме в The World's Game и хайде, първи драфт. Има ли? Не, няма. И отиваме да пето минем, ще пускаме 7 кинта, брат. 7 кинта и виждате, че има Куит, Кейхъл, Гилберто Силва и Кеск Фабрегас. Но ние ще вземаме Куит и ние 116 оварайв и няма търсотови и го вземаме. И купуваме с едно докосване и
Обработва се. Чакаме. Няма връзка с интернет. What? Как няма връзка с интернет, бро? Сери. Отдехме си. И да. Плащането е успешно. Да. Вземаме 10 драфта и 300 ранка бойци. Вече виждате, че това става за въпрос. Имам 6713 ранка поинт и кайт, куит и хора с пак опанинга. 10 драфта имаме и да, почваме. 80 и Алоаяс. За нищо не стана и walkout. Афиф, да, Афиф. Още 13 и Алоеах 100. Walkout. Тунсия. Сакър 115 мастори. И още 6 драфта. И нищо. И пак нищо. И пак нищо. Давай. 105. И пак нищо. Хора направо. Са иззнали. Усях картичките. Нали, ПСЖ победих Арсенал и Габриел фръгна топката на Бразилия, човече. И да, давай. Още два драфта и 125. Канада. CDM, Канада и 115 и... Давай. 130 и Хацкич. Хацкич ни се пада и влизаме в Сагнес и My Players. Auto Select. Колкото драфт имаме? 10 000. И ще ги даваме и ще купим един футболист и даваме Арвидал. И получаваме 10 000 драфта там. И вземаме Иван Персич. За ляво крило е солидно там. Словакия, ляво крило Словакия и Иван е купен в My Team Swap Иван Персич. Излизаме и не вдигам умрата. Ранкъпваме Иван 120 121 122 и 123 и вземам от Току и към Иван. Бам и 29 към
тренинг. Да го... Има всъщност 125 дефеники, това означава, че отзад ще ходи. Влизаме в Perisic, skill points, dribbling, scoring, пасите няма да дам. Айди дефеники има. Влизаме в статовете има, да. 204 PS, 189 шутинг, 186 пасинг, 212 дриблинг, 148 дефендинг има, 155 и то е доста солидно. Да. Има Wiped Cross. Найс. И имаме още една оферта към Бестилер и какво става с този интернет? Обработва се и да. Кеск Фабрегас. Камо, един раунд. Взема и да отварям от ето си. Какво тук иска? Един черки. Има трикстер. Вау. Айде. Камон. 155 и нищо. И има 4 драфта там. И колко шарда имаме. И 3000 шарда. Това се меню. Но това ще е друг път. Ами хора, това ще е пак опенинга. И всъщност купих си стар паса и нищо ми даде. И хора, това беше видеото. Аз бях вече и от мен. Айде, чао.